Сега мой гост е политолога Стойчо Стойчев, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Казахте, че пазарлъците никога не водят до нещо добро. Аз пуснах в Twitter, сега ще видите, една анкета сред зрителите на Денет, Vox Populi, както я наричаме анкетата на Денет. Съставянето на правителство от националистите на Патриотичния фронт или от Реформаторския блок ще бъде знак за какво? Нека да видим. Ето е. Отговорност за страната, консумация на власт, услуга на ГЕРБ и БСП или не мога да преценя. И за сега отговорите, окончателните ще ви ги покажа утре. 8% смятат, че това е отговорно за страната, 68% смятат, че е консумация на власт, 16% смятат, че е услуга на ГЕРБ и БСП, 8% не могат да продължат. Това, разбира се, са, да ги наречем, междинни данни, обаче показват, че хората разбират, че става въпрос за консумация на власт. На тези, които четат вашия Twitter профил. Да. Така. Ами, когато се създава правителство на малцинството, каквото очевидно ще бъде, каквото и да било правителство тук нататък в рамките на 43-я парламент, това се прави обикновено да се избяга или от невъзможността да се произведе стабилно мнозинство вследствие на някакви нови избори, или пък да се урегулира някаква значима голяма криза. Такава криза, колкото и да говорим в момента, че има опасност от бежански поток и така нататък, не стои на дневен ред. Нямаме кризата от 96-та година, 97-та година, която действително изискваше някакви спешни мерки, формиране на специални мнозинства и така нататък. Затова едно такова правителство на малцинството в този парламент би изглеждало нелепо. Найден Зеленогорски от Реформаторския блок каза, ние трябва да съставим правителство, защото предстои страшната перспектива от жестока криза. Което не е ясно. Ние след малко ще говорим и за икономика. Икономиката си върви много добре. Когато говорим за Реформаторския блок, трябва да е ясно, че една част от него, тази на Радан Кънев и ДСБ, са по-скоро за предсрочни избори. Така че амбициите за взимане на мандат са по-скоро в полето на господин Зеленогорски, Кунева, Лукарски и така нататък. За тях е ясно защо искат реализация на подобен мандат, защото е под въпрос тяхното пребиваване в следващ парламент. Но необяснимо е защо Обединените патриоти, Патриотичния фронт плюс Атака, плюс тази част от БДЦ, която мина към тях формално на президентските избори. Защо искат? Защото едно такова правителство, дори да успеят да реализират този мандат, той ще работи изключително против тях. Това ще бъде правителство на малцинството, което ще бъде излъчено с благословията на ГЕРБ. По два начина може да стане това. Чухте и видяхте усмивката на Менда Стоянова. Тя каза, колкото те ни подкрепяха, толкова и ние. Но все пак трябва да ги подкрепят, за да се гласува самия кабинет. Това би станало или като гласуват директно за едно такова правителство, или като не влязат в залата да се регистрират и намалят по този начин кворума, като направят. Какво е вашето обяснение? Защо тогава патриотите се натискат? Те не биха ли имали повече полза да отидат на предсрочни избори? Към настоящия момент конюнктурата е така, че действително патриотите в тази им общност, цялостно Обединени патриоти, биха имали по-добри резултати на предсрочните парламентарни избори. И не знам каква е тази амбиция да се опитва да се спасява нещо, което... Миризмата на власт, тя опиянява. Не толкова. Вижте, ако приемем, че ГЕРБ и БСП са долу-горе с изравнени сили в момента, разбира се, има отново преднина на ГЕРБ, но тя не е толкова голяма, колкото беше преди президентските избори, това означава, че на практика на нас ще не трябва коалиционно управление някакво. След изборите. И една голяма група на Обединените патриоти вече им дава много по-силни позиции да влизат в коалиция. Те са еднакво, как да кажа, коалируеми и с БСП, и с ГЕРБ. Така че една такава позиция за тях би била много по-изгодна, ако щете дори от принципна гледна точка да реализират политиките си, отколкото в момента да опитат с един такъв кабинет, абсолютна авантюра. Между другото, политологията не познава кабинет на малцинството, в която малката партия формира кабинета, пък голямата скрито подкрепя. Една такава авантюра просто ще ги набута в наистина капан, от който няма да излязат без поражение. Ама дали някой не си, така, споменът за Беров, може би
дори и за Орешарски. Аз не знам... Значи всички тези кабинети в българската история са се провалили с гръм и трясък и са били дъмгосвани. Дали това не е капан дори за националистите? Ами, при положение, че знаем каква е историята на тези кабинети, аз съм още по-задачен, защо патриотите се хващат да играят тази игра. Тя е изключително не е в техен интерес. Забелязахте ли, аз утре в деня в 13 ще включа бившата социална министърка Христина Христова, защото днес покрай всичките тези консултации да ви кажа, че в бюджетна комисия беше постигнат абсолютен прецедент. Беше гласувана половината от бюджета на Националния осигурителен институт, разходната част, защото патриотите искат повишение на пенсиите. Обаче няма приходна част. Така че ако те дойдат на власт, дори не могат да направят това, което правят в Румъния с така нареченото технократско правителство. Ами заявката към момента, дори като гледате партийните лидери какви заявки правят, не е за технократско правителство. Говори се за ангажиране на чисто политически лица в един такъв бъдещ кабинет. Така че ситуацията е много неясна. Аз все пак си мисля, че здравия разум ще надделее и България ще отиде съвсем нормално на едни предсрочни избори. Действително, първите възможни дати са 26 марта или 2 април. Както каза Корнелия Нинова. Апропо, на този консултативен съвет при президента Плевнелиев не беше новоизбрания президент Румен Радев. Остра реакция от страна на Бойко Борисов, който каза, може той да ползва охраната, но не може да идва тук. Защото какво? Румен Радев го пазят или той се пази с този висок рейтинг, да не навлиза в тези мътни води, в калния терен? Ами, чисто от персонална гледна точка, той би загубил, ако се набута в момента в тази ситуация, защото тя е доста кална. На този консултативен съвет очевидно партиите се договаряли за някакъв вид кабинет за спасяването на това народно събрание и би било губеща позиция, ако новоизбраният президент някакси легитимира това със своето присъствие. Ще излезе, че и той участва в нещо подобно, от което той или лично, или под съвет на своите пиари така уместно бяга. Иначе формалните причини са много. Чухте не встъпване в длъжност, липса на достъп до класифицирана информация. Обаче, защо толкова, само с едно изречение, защо толкова много настоява Плевнелиев да бъде продължен този парламент? И той също говори, че трябва да има управление. Никой не говори какво управление. Значи, управление заради самото управление, власт заради самата власт е безсмислена. България има нужда от дълбоки и непопулярни реформи. Ами, аз нямам така смислено обяснение на това. Ако тръгна, примерно, да разсъждавам, то би било по-скоро от гледна точка някаква конспирация, че, да кажем, президента има някакви амбиции, Плевнелиев има някакви амбиции да става еврокомисар, да иска да има правителство, което евентуално под неговото благословие да бъде съставено, то да го номинира, но това са, виждате, абсолютни спекулации. Не мога да си обясня наистина ентусиазмът, с който президентът Плевнелиев държи да запази това народно събрание. И още по-необясним, казвам пак, е ентусиазмът на Обединените патриоти да искат да играят тази малко игра. Малко като огъня и водата, Плевнелиев и националистите. Съвсем друга тема, пък е, няма да засягаме сега как би приела Европа, въпреки че вече е изтръпнала за всичко едно националистическо правителство България. Обаче по-интересното е това, което става около новоизбрания президент Радев и разкритията на генерал Решетников. Вчера в това студио с Коритаров говорихме. Ако явно, че там ще излязат неща. Ако действително тези неща са верни, те са наистина много скандални и притеснителни. На практика ще се потвърдят опасенията на много анализатори, които не само говореха за хибридната война на Русия спрямо България, но и всички онези, които казват, че България е де-факто завладяна държава, и то много странно, не просто от нелегитимни престъпни интереси, от организираната престъпност и разни други корупционни мрежи, но и от външни за страната сили. Надявам се да не е истина, но един генерал, макар и правдива информация. Няма екс генерал на руското, на съветското разузнаване, така че може би пък е вярно това, което каза снощи бившия министър на правосъдието Христо Иванов, че
има изнервеност от Москва и посланието е, момчета и момичета, бъдете така любезни да се определите. Не може, хем сме в НАТО, пък хем искаме отмяна на санкциите. И ние уж сме се определили доста отдавна и то не е в посока към Русия, но ако... Не, посланието е към Радев и Нинова. Аха. Ами, БСП също прегърна тази идея. Без този национален консенсус България нямаше как да стане член на НАТО или член на Европейския съюз. Нещата бяха обвързани. Вие си спомнете, че големия завой беше след като приключи ерата Първанов в БСП. До тогава БСП се противопоставяше много твърдо на членство в НАТО. И това спъваше въобще евроатлантическата интеграция на страната. Впрочем, за да завършим, забелязахте ли, че единствено от АБВ така, съсякоха всякакви възможности патриотите или по-скоро ги обругаха да съставят правителство? Казаха, че това ще е пиар, за да изкарат няколко лица. Ами, възможно е, но свикнали сте в българската политика изявленията да не са никога последни. Може да настъпят някакви нови обстоятелства, които да ги накарат да размислят. Знам ли, ако действително се готви такъв проект за правителство на малцинството, на него ще му трябва много разнородна парламентарна подкрепа, за да бъде избран кабинета. И то да избута до кога? А не ми се мисли след това как ще управлява едно такова, един именно такъв кабинет, как ще формира мнозинства, за да прокарва ключови политики, например държавен бюджет и други закони. Това би било наистина изключително трудна задача, която не е по силите на всеки и не мисля, че някой би имал полза от нещо такова. Много благодаря. Политолога Стойчев, преподавател в Софийския университет.